Здравейте, казвам се Павел Павлов от фирма MCAT. Днес ще разгледаме някои базови особености при работата с AutoCAD Electrical. Освен на всички основни команди и възможности, които предоставя AutoCAD като базов софтуер, AutoCAD Electrical има в себе си допълнителни команди, специфични за проектиране на схеми за управление. Ще започнем с създаването на нов проект. Т.е. когато ние проектираме в Electrical, е хубаво всички чертежи, които са така се отнасят към даден проект, който ние работим в момента, те да са обединени в едно, затова е хубаво винаги да си създавате нов проект, когато имате такъв. Още при самото създаване имаме възможност да въведем някои настройки, които ще важат само за този проект, като примерно начинът, по който ще бъдат обозначавани, ще бъдат номерирани проводниците и самите компоненти в проекта, които ще разполагаме за в бъдеще. Също така можем да добавяме и други опции, още сега да определим как да се създават. Виждате начин, по който два проводника преминават един върху друг, без да има връзка между тях, разбира се. И начинът, по който два проводника се свързват. Нека да го оставим така. И също можем да си зададем и как ще ни бъдат ориентирани самите чертежи, дали вертикално, хоризонтално, друг тип тук настройки. Избираме си хоризонтално и даваме OK. Сега следващото, което трябва да направим, е да си създаваме нов чертеж за този проект. New Drawing от този таб. Да бъде DVG1 примерно. Тук сега имаме възможност да избираме чертожен формат или темплейт. AutoCAD Electrical разполага така с някои предварително подготвени темплейти. По-нататък в отделна демонстрация ще покажем как ние можем сами да си направим наш си чертожен формат. Избираме този. Искаме. Сега тук можем да даваме някакво описание на тази схема, примерно ако това ни е някакво управление. Може да го запишем. Все пак Electrical пита дали искаме това, което сме задали като опции в проекта, да го добави и за този чертеж. Даваме Yes. И вече сме си генерирали нов чертеж, можем да почваме да работим с него. Също така по същия начин може да си добавяме и още чертежи, ако искаме. Обикновено един такъв проект се състои от немалко количество чертежи. Така, тук лесно в Project Tab имаме тези две стрелки, които можем да преминаваме от един в друг чертеж. Тоест, ако работим сега към DVG1, лесно преминаваме към DVG2. Това ни става активен чертеж, без да се налага нищо да затваряме и така нататък. Това, което ще покажем днес, общо взето е добавяне на шина, по която може да се разполагат различни компоненти. Това става от командата Insert Ladder. И тук вече имаме някои параметри, като широчина. Значи това не е една обикновена монофазна шина с напречни проводници, на които вече може да си разполагаме различни типове компоненти за схемата. Това ни е като основата, на която ще се работи. Тоест, задаваме си тук широчината, разстояние между две съседни, брой на напречните проводници, примерно 8. Избираме къде да се разположи. Виждате как аз просто натиснах базовата точка и Electrical автоматично изчерта тази шина. Сега вече какво може да правим тук? Можем да добавяме нови проводници, да свързваме, да разполагаме вече и компоненти, нали, всъщност по тези проводници. Ще покажа само как командата TrimWire служи за премахване на определени проводници, т.е. това е интелигентно премахване. Примерно избираме този проводник, виждате как и възлите изчезнаха. Ето, примерно така. Хубаво е с тази команда да се премахват проводници, тъй като това е интелигентно изтриване, т.е. всичко нататък в спецификации ще бъде
съотнесено и за да се избегнат грешки. Сега какво можем още да добавим? Примерно още отделен проводник, единичен, команда Wire, и натискаме примерно тук до тук. Ето, даже то ни се отсвети в червено преди да го свържа, за да ни покаже, че можем да направим връзка по този начин. Можем. Ако искаме вече тук още един завой, просто натискаме веднъж с мишката и си досвързваме проводника. Сега вече тук можем да почнем разполагане на компоненти по това опроводяване. Примерно, така чисто демонстративно, тъй като това в друг урок ще показвам как се разполагат компоненти, подравняват и номерират. Просто ще ви покажа, примерно ако добавят тук един бутон, как Electrical Team автоматично ще прекъсне проводника. Ето бутонът беше добавен, автоматично проводника се прекъсна и компонента се добави тук. Другото, което може да правите с тези проводници е с команда Scoot. Ако примерно искате тук да освободите повече място, избирате този проводник, изтегляте го, нямате възможност на другаде. И виждате как схемата се промени интелигентно, т.е. запазиха се връзките. Същото и с тази част. Сега ще видите как и бутона ще се премести. Общо взето всички връзки се запазват. Сега тук Electrical ме пита, тъй като аз преместих бутона, той беше тук на ред 1 и Electrical ме пита да иска да променя обозначението на него. Давам OK. Ето, промени си обозначението. Общо взето това е накратко функционалността на Electrical за опроводяване. В следващата демонстрация ще покажем разполагане на компоненти, обозначаването им и подравняването им.